на днешната цивилизация Бог също дава шанс. Ето сега празнуваме празника на всички български светии. Там, където има благодат, винаги има съпротива от страна на силите на злото. Тук също го виждаме, че го има това нещо. Колко години, това са десетилетия, в които има стремеж да бъде унищожена църквата, обаче тя стои, понеже Бог е гарант и светиите се застъпват за тия, които са вярващи. И нещо повече, това дотолкова е вкоренено в българина, че то някакси е част от него. И може в България да има, да речем, 6 милиона българи. Извън България има 8 милиона, повече отколкото в България. Но те заедно с онова, което от нас със себе си, една съществена част, именно точно вярата им, стремежа им към Бога. И това е някакъв шанс, някаква ваксина, която от Бога идва, за да даде шанс на западната цивилизация да се възроди, въобще да постави някакво ново начало и правилно на съществуването си.